Дари, какво бе, мамо? Дари, дари така, дари така. Айде да видим бебетата къде са. Айде покажи бебетата къде са. Маймуна, маймуна. Айде да видим къде са бебетата. Тук пак всичко беше изнесено като постелки. Добре, че кученцата бяха вътре. Еги маймунчетата. Еги маймунчетата. Сега ще им постелим още. Опа. Сега ще им сложим нови, чисти постелки още. Маймунчета, мамо. Какво е тебе, маймунчета? Кой от вас беше на дъжда излязъл, а? Кой беше на дъжда излязъл? Сега ще сложим още една полена тук отстрани. За туалетните нужди. С една ръка му сложим обаче. Мамини десички ви. Да. Ето ви. Заливки. Да, бе, маймунчета.